След 2-годишно прекъсване, Шумен отново има своя отбор в женската А-група. Първият си матч отборът на Йоан Екзарх български Шумен 05 посрещна в зала Младост столичния Славия. Доброто е, че зрителите отново дойдоха и подкрепяха своите момичета. Старши тренерът Светомир Ценков започна с Елена Борисова, Емилия Николова, Стефани Стефанова, Габриела Ангелова, Русица Кирилова, Стела Горанова и либерото Симона Иванова. Гостенките от София бяха с подмладен състав, воден от Габриела Айшинова. Белите поведоха, Стефанова, която игра точно в Славия, натисна една топка и изравни, после направи и аз. Горанова се пребори на мрежата и първото техническо прекъсване дойде при 7-8. Завърналият се след дълго прекъсване център Николова реализира къса топка и постепенно домакините се откъснаха 16-12, а резултата стигна и до 19-13. Тогава Славия направи 7 безответни точки и всичко започна от начало при 20-20. Играеше се точка за точка, като резултатът беше изравняван общо 15 пъти. След 24 на 24 на няколко пъти шуменки не успяха да затворят гейма. Това най-после направи Стефанова с контра 32 на 30. Във втората част Шумен 05 тръгна добре с нова къса топка на Николова, с добри атаки на Ангелова, с блокада и контра на Горанова и така до 8 на 3. Стефани Стефанова атакува успешно и от зона 1, 15-годишната разпоредителка Елена Борисова пусна хитро топката в полето на съперничките за 12 на 4. Уви, тази разлика беше стопена, като Емилия Рачева от гостенките записа и два последователни аса, за да се стигне до 17 на 18. В края на гейма се разигра новото попълнение Габи Ангелова. 18-годишната посрещачка вкара аз, а направи и добри атаки, като отбеляза и последната точка за 25 на 21. За съжаление, третият гейм беше загубен със същия резултат, въпреки няколкото чудесни спасявания на либерото Симона Иванова. Появи се и Рафаела Христова, която записа директна точка от начален. Нямаше как обаче да бъде застигнат съперникът, който водеше на моменти със 7 точки. В четвъртия гейм капитанката Русица Кирилова заби няколко топки, успешно се включи центърът Моника Иванова, която на два пъти направи чудесна блокада за 11 на 8. Стигна се до 16 на 16 и 18 на 18. Надеждите на столичанки за тайбрек обаче се изпариха. Борисова вкара аз и с дълга серия начални затрудни посрещането на Славия, от което се възползваха нападателките. Логично се стигна и до 25 на 22, а с това и матчът беше спечелен с 3 на 1 гейма. Радваме се, че победихме и дахме всичко от себе си за тази победа. Затрудниха ни със сервис, но и ние дадохме нужното и спечелихме. Много съм доволна. Играеш на въздух после волейбола, разпоредител. Трудно ли ти беше? Как се почувства като пое тази отговорност? Ами не е лесно, много ми помагат вътре и ще станат нещата по-добре. Ами всъщност ние имахме идеята, опитните създателки, които видяхте тук, в момента, в които трябваше да влезна да помогна, да го направя това нещо. Тези, които влезнаха, помогнаха. Това беше идеята, тъй като знаете, че в тази възраст 18-20 години, когато тръгне един отбор да изпада в дупка, трябва някой да влезе да внесе сигурност. Радвам се, че Елена така много добре се справи. Едва 15 годишна разпределителка в това група. Абсолютно. И в Катончева не се наложи да влиза да помага, защото Елена се прави страхотно. Елена е на 15, Симона е на 16, Габи Стела са на 18, Моника също. Все пак вътре в игрището средната възраст е 17-18 години. Нормално е да не могат все още да преценяват добре ситуацията, затова го правим този отбор, за да се учат, за да могат да станат и те опитни състезатели.